Първо спиране. Злато съжда Исус на смърт. Покланяме се Исусе Христе, Ти благославя. Исус застана пред езическия семинар, приема се с прикривение и справедливата присъда и се оставя като агнена да го отведат на заповедение. Над невинния Спасител е извършена ужасна неправда. Той, който е вършил само добро, сега е обявен за виновен и осъден на кръст на смърт. На омразата и страстите на подкупения народ, Исус противопоставя примирението и смирението. Спасителю мой, дай му да те разберем, че да прощаваш плътно, а да прощаваш божествено. Дай ми също така да разберем, че претърпяната на правда не е най-голямата глупост, а най-дълбока глупост. И че от тук извира изворът на благословението. Че тук е ключът, който отваря вратите на вътрешния духовен живот. Господи, помилвай. Господи, помилвай. Въпреки това често пада на
Помилвай ни, Господи.
Спасителят може да разчитам на теб, вървиш ли ти по така решително по пътя към Христа? Никой не може да стигне до светостта, ако няма смелост да принесе жертва. Исусе мой, искам да те следвам по пътя на задълженията си и възвестяване на благата вест. Дай ми смелост и благодушие за това. Нека твоят светъл образ стои запечатан в душата ми. Помилвай ни, Господи. Падат в нови прегрешения.
сега е часът на милосърдието. Искам с готовност да плача при Твоите си и да се разкая за тях. Помилвай ни, Господи.
Исус умира на кръста. Покланяме ти се, Исусе Христе, и те благославяваме. Да, е
Спасителю мой, отведи ме милостиво в мястото, където отведи съкрушението разбойник, разпад заедно с теб, и където ти заедно с отца, свети да оживееш и царуваш във всички векове на вековете. Слава на Отца и Сина и Святия Дух. Аминь.